Живеем във време, в което сме по-свързани от всякога. Скорваме безкрайно, лайкваме, споделяме. Но след всичко това, някъде там, между всички тези перфектни тела, перфектни лица, перфектни хора, забравяме за най-важното. Забравяме за самите нас. Търсим успеха, търсим щастието, търсим любовта, търсим себе си, но така и не намираме правилните отговори. Но задавали ли сте си въпросът, къде може да открием тези отговори? Дали съществува някое приложение, което просто може да изтеглим и то да отговори на всички тези въпроси? Отговорът е да. Ще ви споделя за едно приложение, което всъщност съществува от хиляди години. Използвали са го нашите предци. Използвали са го дори твоята баба и дядо. Приложение, което ще промени живота ти по-бързо от всеки алгоритъм. Неговото име ли? Казва се книга. Книгата е портал. Отваряш я и вече не си същия. Пътуваш без билет, учиш без учител и разговаряш с умове, които са променили света. Всеки прочетен ред е крачка към по-силната, по-умната и по-свободна версия на теб. Човек, който не чете, няма никакво предимство пред онзи, който не може да чете. Марк Твен.